Хора, здравейте, аз съм Алекс. Пак съм с вас и днес ще бъда с чува и ще разказвам за котки. Да. Аз не съм запомнил всичко, така че гледам Уикипедията за котка. Приготвяйте чай, там, пари ще да кажа, хлябчи, корабийки, бисквити и така нататък. Почва. Котките живеят близост до хората от преди поне 3500 години. Въпреки че не са изцяло опитомени като кучетата. В древен Египет котките са били използвани за пазачи на складираното зърно от мишки и други гризачи. Като наказанието за убита котка в древен Египет е било смърт. YouTube, моля те, не ми махне видеоклипчето, защото може няколко пъти да го снимам и това е гадно. Да, продължавам, извините. В наше време котките са едни от най-разпространените домашни любимци. Малък процент от тях, около 1%, са чистокръвни. С регистрирано родословие, останалите 99% са кръстоски между различни породи. Изчакайте за малко, ще продължа и сега видеоклипа. Извините, че бях за малко. Ейди, куста на тъмба. Не, продължавам. Останалите 99% са кръстоски между различни породи. Характеристики. Да, тук почва милион неща, така че ще го разделим на няколко части. Не искам да снимам цяло видеоклипче, а после ще ги съединя. Продължавам. Почва малко казано не е добро. Домашната котка е в състояние да убие или да изяде представителя на няколко хиляди други животински вида. За сравнение, повече от големите котки се хранят с не повече от 100 други вида. Въпреки това, поради малкия си размер, домашната котка е почти безобидна за хората. Единствените рискове са от възможни инфекции при ухапване. В редки случаи бяс. Да, бяс. Ако ми излезе тук, чакай да оправя камерата. Исторически погледнато, котките са голяма заплаха за екосистеми, които не са им родни и които нямат време да се адаптират и към нахлуването им. В някои случаи котките са причинили или са допринесли за изчезването на някои животински видове. Котките издебват жертвите си и бързо се справят с тях, използвайки тактика. С котка стази на по-големите роднини, тигрите или леопардите. Нахвърлят се изотзад и захапват жертвата за врата. Или чакай, тук е много аз обърках. Като по този начин дългите им кучешки зъби нанасят поражение върху гръбначния стълб или предизвикват задушаване чрез прекъсване на трахеята. Трахеята. Аз съм трахеята. Трахеята. Извините за зъбите ми. Котките се смятат за съвършените месоядни, потвърждение на което се специализираните кучешки зъби и храносмилателната им система. Двойките кътници от двете страни на устата са идеално строени за разкъсване на месо, почти като чифт ножици. За разлика от повечето месоядни,
Котките рядко ядат растителна храна. Да, това не е истина. Трава, така нататък. Няма да продължавам, че го задълбая видеоклипа до 10 минути. Не искам много да е дълъг видеоклипа. Къде е това? За разлика от... не. Чекай. Докато кучетата и мечките обикновено разнообразяват диетата с плодове, корени и мед. Чакай да телефона, моля те, господи, не искам да ми пълни телефона, извините. Когато успяват да си ги набавят, котките се хранят изключително с месо. Обикновено прясно. В домашни условия котките не могат да бъдат адаптирани към вегетарианска диета. Защото не могат да синтезират необходимите си аминокиселини само от растителен материал. Това контрастира с домашните кучета, които обикновено се хранят с месица от месо и растителни продукти, а в някои случаи могат да бъдат адаптирани напълно към вегетарианска диета. Дай да го махнем. Много имаме още, така че ще го разпредим на няколко части. После ще го съединям. Хайде. Чао. Чао. Въпреки репутацията си на единаци, домашните котки са достатъчно социални, за да формират колонии, но не ловуват в групи като лъвовете. Всяка котка си има собствена територия. Това ще бъде малко за 18+, което ще кажа сега. Аз съм дете, ама да ни кажа, няма да. Като активните мъжкари имат обширни територии. С С почва и завършва с Со, ама няма да го казвам, защото не искам YouTube да ми заблокира. Мъжкари имат обширни територии, а кастрираните малки територии. Съществуват и неутрални територии, в които котките общуват се една с друга, без териториални конфликти или агресия. Собствените територии се отбраняват яростно. Първо, чрез вторачване, съскане и ръмжене. А ако това не успее, чрез кратки, но шумни и яростни атаки. Биещите се котки могат да изглеждат по-големи заради настръхналата козина извития като дъга гръбнак. Докъде стигнах? Атаките обикновено се състоят от силни удари с лапа, ето с лапа, с ногтите, с лапа по лицето и тялото. Както и захапвания, но сериозно поражение са рядкост. Обикновено губещият се отървава с няколко дръскотини по лицето. С С-то и О-то активен мъжкар може да бъде въвлечен в много битки през живота си, като това обикновено е изписано по лицето му. Често се виждат белези по носа и ушите, и ногти, че да кажа. В битки участват не само мъжкарите, женските котки също се бият, за да защитават територията или малките си. Дори и кастрираните котки защитават яростно малката си територия. Блядь, коронавирус. Извините, отказвам. Къде съм? Ето къде. За прародител на домашната котка се смята дивата котка. Котка. Предполага се, че тя е еволюирала в
пустинен климат. Еволюирала. Трябва да го запомня това. Доказателство, за което е поведението на днешните представители, като на дивата, така и на домашната разновидност. Котките обожават топлината и слънчевата светлина. Често спят през деня на най-топли места. Да, това е вярно. Моята котка спи на най-топлото място, към слънцето, към климатика и така нататък. Да. Къде съм? Лицата им обикновено са сухи. Като котките обичат да ги заравят в пясъчници. Могат да остават неподвижни за дълго време. Най-вече когато демнат плячката си и се приготвят за скок. За скок. Чакай, че в компютъра ще да излетя в скоби. Къде съм? В Северна Африка все още съществуват малки диви котки, които вероятно са далече родственици на днешните домашни породи. Трябва да науча български. Аз съм 4 клас. Майко, аз съм тъп. Извините, че го казвам. Това YouTube, молете, не ми блокира видеоклипа и да продължавам. Като родствениците на пустинни животни, котките могат да издържат на студен или горещ климат, но не за дълго време. Те имат ниска устойчивост срещу мъглата, дъжд и сняг, въпреки че някои породи са развили по-голяма устойчивост от други. Мнозинството породи се не понасят допир с вода. Да, това не е истина. И прахосмокачки котките не понасят въобще. Бягат като че видяха не знам с какво. Да. Ако искате, мога да снимам видеоклипа, няма да тормозя котката, така че няма. Продължавам. Защото влагата ги затруднява да поддържат телесната си температура от 39 градуса. Много нещо научи. Добре. Домашната котка има тегло от 2,5 до 8 кг и рядко надхвърля 10 кг. Как е скъп? Не знам. Има случаи, в които котка е достигала до тегло 23 кг. Това пише на Уикипедията. Ако искате го четете. Ако искате, влезнете и го четите. Аз не съм... можете да не ми вярвате, но каквото искате, както искате. Когато е прехранена, да. Когато яде по... Това е изключително нездравословно за котката и трябва да се избягва. В домашни условия котките живеят около 13-20 години. What the hell, bro? Продължавам. Ако стана? 13-20 години. Въпреки, че най-възрастната котка живяла някога, е достигната преклонната възраст от 38-39 години. What the hell? Как бе? Майкъл, да ти снах грешното, майка. Домашните котки живеят по-дълго, когато се кастрират или не им се предоставя достъп към външния свят, чрез което се избягват битки и инциденти. Уличните котки в градски условия живеят около 2 години или по-малко. Много малко, жалко. На котката, живееща в домашни условия, трябва да се осигури съндъче с пясък или друг специален аплодисменти на мен, тъп като не знам с какъв. Специален материал. Това служи на котката като тоалетно. Срълник.
пикалник. Извините. Подобно съндъче се препоръчва и за котки. Нали за котки говорим? Които не живеят през цялото време затворени помещения. А вкъщи не е ли затворено помещение? Чакай. Толкова. 15 минути скоро трябва да свършим. Котките са изключително чисти животни. Поддържат чистотата си като... Извинете, оригнах се гадно. Поддържат чистотата си като ближат козината си. Слонката им съдържа силно почистващо вещество, което може да причини алергични реакции у някои хора. Също така котките от време на време повръщат топки козина. Да, ама моите не. Странно защо. Които неизбежно се събира в стомаха им по време на чистенето. Това го знае сега. Котките пестят сили, като спят по продължително време. От повечето животни от 12 до 16 часа. На човек му трябва 8 часа, за да може да се наспи. На котките 12 до 16 часа. Но най-често 13-14 часа. Часа денонощие. Някои котки могат да спят дори по 20 часа в денонощие. 4 часа сам. 4 часа до един ден свърши. Терминът. Айде 17 минута. Дойде си. Спирам само да го чета. Терминът котешка дрямка, т.е. да, терминът в кавички котешка дрямка, свършват кавичките спокойно, се отнася до способността им да заспиват за кратко. В английски език изразът се използва и за хора. Неусетно задрямали за няколко секунди. И хора, трябва да свършвам видеоклипа. До утре или до после, ако снимам някой видеоклип. Чао, хора! Самарайте се, лайкайте и се абонирайте, моля ви, на канала ми, за да може да идват по-бързо моите видеоклипчета. И чао, хора! Парабам, дропчета!